Здравейте! Добре дошли в MediCloud, иновативният веб-базиран дентален софтуер. Това е първият от серия видеоуроци, които подготвяме за вас с цел да улесним запознаването ви с продукта. Днес ще ви покажем две от най-основните действия – как да търсите пациенти в системата и как да създавате нови пациенти. Това е началната страница на MediCloud. Тук можете да научите подробности за нас и продукта, да се регистрирате, ако все още нямате акаунт, или ако вече имате такъв, да влезете в системата. MediCloud разполага с изключително богати възможности за търсене въз основа на различни критерии и ключови думи. Можете да търсите по малко име или фамилия, само по първите букви от името и фамилията, по един граждански номер и дори по телефон. Ако не успеете да откриете търсения пациент, можете да го създадете. Не е задължително да попълвате всички полета, но е желателно, защото както ще се уверите, редица полезни функционалности разчитат на тях. Лесно можете да добавите още информация за пациента, като снимки, кръвна група или адрес. В секцията Анамнеза попълвате информация за здравословното състояние на пациента, текущи и минали заболявания и алергии. Бутонът бързо добавяне ви позволява да избирате от готов списък и с едно натискане да добавите желаната информация бързо и лесно. Естествено, можете и свободно да създадете свой собствен нов запис. Ако някой от записите е много важен, можете да го означите като такъв и цветът му ще се смени, за да се откроява от другите. В секцията Известявания настройвате системата автоматично да изпраща SMS или имейл на пациентите ви, за да напомните за предстояща визита, да поднесете поздравления за рожден ден или да подсетите пациента, че предстои периодичен преглед. След като вече сте попълнили основните данни за пациента, можете да запазите час за преглед в графика си. Просто кликнете върху часа, за който искате да насрочите прегледа, и натиснете Запази. Както може би забелязвате, все още не сме уточнили какви процедури ще се извършват в рамките на този преглед. С тази функционалност, както и подробно с богатите възможности на календара, ще ви запознаем в следващия видеоурок. Той ще включва и демонстрация как да изготвите ресторативен и периостатус.